Прокуратурата в Италия е започнала разследване срещу 20 души, свързани с трагедията в Генуа, при която мост се срути и отне живота на 43 души. Подозренията са за убийство по непредпазливост и неспазване на правилата за безопасност. Сред разследваните са представители на компанията Аутостраде, която е поддържала моста Моранди. От ръководството на Аутостраде не са коментирали новината. Правителството на премиера Джузепе Конте обвини фирмата за срутването на моста и предупреди, че концесията и ще бъде отнета. Инцидентът в Генуа е една от най-големите трагедии в последните години за Италия. Събитията предизвикаха разгорещени дебати и обвинения относно това кой и как поддържа пътищата в страната.